Продължаваме темата с подаръци и тъй като тръгнах от течния сапун, днес ще ви представя просто другите сапуни. Единият от които е ето този, на същата марка, съвсем обикновен сапун. Предлага се в такава кутия с 6 бройки. Така че имате достатъчно варианти да използвате за себе си, да видите качествата му, дали си заслужава, за да можете да подарите. Имате достатъчно и за да подарите. Другия вариант е ето това. По принцип са 3. Той е като кълъп и се реже. Можете да срещате на половината, можете по диагонал, както прецените. Няма да изброявам отново качествата, всеки може като си закупи да провери, ако не е доволен да върне продукта. Но това, което исках да ви споделя е, че вчера за пръв път разбрах, че има хора, които вярват на поверие, че не се подарява сапун. Но след като говорих по темата с въпросната дама, след като проверихме и в интернет и така нататък на най-различни източници, се оказа, че когато се подарява сапун, ако сте от тези хора, просто не трябва да се подарява само сапун, трябва с още нещо. Или, ако ви подарят на вас, вие просто да върнете жеста. Важното е всички да са доволни и наистина да се оцени това, което получаваме и това, което даваме.